Снощи бе организиран благотворителен концерт от големия салон на читалище Братя Миладинови за набирането на средства за изграждане на паметник на поета Евтим Евтимов. Месец преди изборите резултатът се обръща. БСП водят пред ГЕРБ, сочи най-ново проучване на Market Links. Днес е Велики четвъртък, четвъртия ден от Страстната седмица и първият преди празника Възкресение Христово, в който според традицията се боядисват яйца. Най-добрият български играч Григор Димитров изигра изключителен двубой и подчини майстора на червените кортове Фернандо Вердаско по пътя си към осмин финалите на тенис турнира от сериите ATP 500 в Барселона. Добър вечер, уважаеми зрители, аз съм Велислава Георгиева. Това са новините на телевизия БАЦ в четвъртък, 25 април. Снощи бе организиран благотворителен концерт в големия салон на читалище Братя Миладинови за набирането на средства за изграждане на паметник на поета Евтим Евтимов. Какви бяха настроенията след концерта, вижте. Пожо Кирянова, страхотен концерт. То не може да се опише това нещо и това се случва в малък град като Петрич. Ами, прави се за голям талант. Името на Евтим Евтимов е... Емблема на този град. Емблемата, да, като Ванга. Много са близки двамата, защото тя също обичаше хората, работеше за хората, а той твореше за хората. И го правеше с много любов. И посвети всичко на любовта. Да, поета на виното и на любовта, така ще го запомня. Да. Наистина, това беше основната му тема, за която няма възраст. До последно той писа за любов, за вино и за хубави жени. Прави ли ви впечатление, че залата беше почти пълна, че петричани са се причастни към тази хубава благородна кауза, да събереме пари, за да се изгради паметник? Не знаех. Аз днеска на много хора позваних, те не знаеха, че има такова мероприятие. Може би не достигна афиша, плаката. Не гледа ви телевизия БАЦ, ни тук от 3 дена дигаме джавала. Да, аз попитах, викам, в телевизия БАЦ беше обявено много добре. Новините, съобщения. Но хората са за празниците, заети с подготовка на великденските празници, пътувания имат, някои тази вечер имат ден на книгата с 20 млади талантливи. Кажете сега за, кажете сега за атмосферата на концерта. Да, че особено изпълнителите, които са все признати, дигнаха направо сърцата ни, грабнаха, дигнаха публиката. Виждате, че имаше правостоящи до края на изпълнението на Веселин Маринов и на Володя. Володя е обичан също. Класиката жанр. Да, за финал може би, както казах ти и другите, това беше черешката на тортата. Обичан е той. Володя си е нашия войвода, нашия голям народен певец, автор на музика, на текстове, изпълнител. Рядко срещано е. За една дума, за два час хората забравиха битовизмите. Аз мисля, да, че всички, които бяха тук и си закупиха билети, са доволни от това, че с тази лепта ще помогнат за изграждането на този монументален знак, че тук е живял, че тук е творял дълго, точно пред сградата на читалище. А и ние, неговите първи ученици, се гордеем с това, че ни е заредил с много любов и тя е останала като мая, като закваска, за да може все още да творим. А бяхме наистина едно ято, което всичките издадохме книги и той се гордееше със своите ученици. Така, господин Лобушки, тази вечер събира много хубаво събитие, благотворителен концерт. Събираме средства за изграждане на паметник на нашия велик поет Евтим Евтимов. Възпял любовта и виното. Може би сега е момента да поздравя инициаторите на тази страхотна идея. Мисля, че това е може би най-заслужилият нас съграждан, който действително заслужава този страхотен жест. Тук е мястото да благодаря и да поздравя всички организатори на този концерт. И надявам се, че цялата тази кампания ще бъде изключително успешна и всички ние съвсем скоро ще можем да се радваме на един такъв прекрасен монумент памет на нашия съгражданин Евтим Евтимов. Този концерт не ли е показателен, че когато има благотворителни каузи, хората са обединени в Петрич? Честно казано, аз се надявах да видя малко повече хора в залата. Това ми се видя почти пълна зала. Да, но почти пълна. Аз се надявах тук да има първостоящи доста в салона, но въпреки всичко,
така всички хора, които дойдоха тук, заслужават моите адмирации, моите аплодисменти за това, че застанаха за тази чудесна, страхотна идея. Евтим Евтимов, вие с кого ще го запомните? Вие сте един от композиторите, които сте възпяли неговото творчество. Увековечили, така да се изразя. Ами аз имах щастие с Евтим да бъдем семейни приятели. Още на времето моя баща, който тук целият живот ми премина в читалище братя Мелодинови, те тогава се познават. Те са много добри приятели. Бяха, радвам се, че това приятелство продължи през годините. И ние останахме така в прекрасни отношения. До последно се виждахме, контактувахме, правили сме някои неща заедно, пътувахме заедно. Така че за мен това е един от най-страхотните спомени в моя живот. Страхотна емоцията и че популярни изпълнители уважиха тази вечер, това са ли? Ами това може само да говори за това какво наследство остави Евтим Евтимов през годините. Това уважение от толкова много колеги. Има петима сериозни кандидати за евроизборите – ДПС, ВМРО, Демократична България, ГЕРБ и БСП. Месец преди изборите резултатът се обръща. БСП водят пред ГЕРБ, но все още не може да се каже кой ще спечели евроизборите. Динамиката е голяма, но разликите са малки, сочи най-ново проучване на агенция MarketLinks. На трето място е партията на ДПС, а ВМРО остават като четвърта политическа сила за евроизборите. Доверието към политическата класа е изключително ниско. Към момента апартамент Гейтс отразява на гласуването на над 60% от гражданите. Скандалът с апартаментите се отрази на електората на ГЕРБ, се казва в анализа на последното социологическо проучване на MarketLinks. Специализираната прокуратура предаде на съд бившия министър Румен Овчаров, Пламен Стефанов, бивши изпълнителен директор на Мини Бобов дол ЕАД и Ана Янева, бивш заместник министър за умишлена безстопанственост, от която са последвали щети в размер на повече от 24 милиона лева. Това съобщих от пресцентъра на прокуратурата. И на тримата е повдигнато обвинение за умишлена безстопанственост, осъществена при условията на продължавано престъпление в периода от 25 май 2006 година до 18 март 2009 година, от която са последвали значителни щети в особено големи размери за предприятието Мини Бобов дол ЕАД. Чрез сключения договор за наем на Ураново ЕОД са прехвърлени изключителните права на добив, транспортиране и продажба на въглища от участък Бабино и участък Бобов дол от находище Бобовдолски въглищен басейн, предоставени с решение на Министерски съвет в нарушение на изискванията на член 23 алинея 1 от Закона за подземните богатства и на член 23.1 от Закона за концесиите, без да е проведена открита процедура при условията на публичност и прозрачност, свободна и лоялна конкуренция и равнопоставеност на всички кандидати и участници и без да установено притежавали Ураново ЕОД необходимите за извършване на добив на подземни богатства, въглища, технически, управленски и финансови възможности и е последвало откриване на производство по несъстоятелност на Мини Бобов дол ЕАД. Предстои насрочване на делото пред специализирания наказателен съд. Депутати приеха единодушно промени в закона за мерките срещу изпирането на пари. За гласуваха 88 народни представители. Няма против и въздържали се. Законопроектът бе внесен от председателя на вътрешната комисия и депутат от ГЕРБ Пламен Унев и група народни представители. Една от основните цели на законопроекта е намаляване на административната тежест. С промените ще отпадне режима за утвърждаване на вътрешните правила за контрол и предотвратяване на изпирането на пари и финансирането на тероризма от дирекция финансово разузнаване на ДАНС. Задължителното утвърждаване на вътрешни правила се заменя с възможността отделни органи на агенцията да извършват проверки по документи за запазване на изискванията. Друга основна цел е предприемането на ефективни, отчитащи спецификата на националната правна система мерки по отношение на лицата, упражняващи адвокатска дейност. Севернокорейският лидер Ким Чен Ун потърси помощта на своя руски колега Владимир Путин за решаване на някои от проблемите на Корейския полуостров. Двамата проведоха своята първа среща на върха, като за Ким една от основните амбиции е намирането на начин за решаване на ядрения въпрос с американския президент Доналд Тръмп, съобщават световните агенции.
След края на срещата, която продължи близо 2 часа, с час повече от предварително плануваното време, двамата лидери не разкриха много за естеството на разговора, проведен в сградата на университет във Владивосток. Кип се надява на облекчение от санкциите на Съвета за сигурност на ООН, задушаващи икономиката на страната, но Путин в момента не може да предложи много, тъй като Русия също ограничена от международни рестрикции. Путин заяви, че на срещата на четири очи е обменил с Ким мнение за това какво трябва да бъде направено за подобряване на ситуацията на Корейския полуостров. Ким от своя страна каза, че с Путин са обсъждали начини за мирно уреждане на кризата в региона. Москва приветства усилията за нормализация на отношенията между Северна Корея от една страна и Южна Корея и САЩ от друга. Приветстваме безусловно вашето усилие за развитието на междукорейския диалог и за нормализиране на северно-корейско-американските отношения, каза Путин. Президента добави, че Русия иска да подкрепи положителните тенденции на Корейския полуостров. Уверен съм, че вашата визита днес в Русия ще ни помогне да разберем по-добре, чрез какви средства можем да разрешим ситуацията на Корейския полуостров и какво може да направи Русия, за да подкрепим положителните тенденции, които се наблюдават сега, каза Путин преди началото на преговорите. Срещата на върха отразява усилията на Русия да се позиционира като съществен играч в северно-корейската ядрена криза. Двамата лидери се срещат 2 месеца след втората среща на върха на Доналд Тръмп с Ким Чен Ун, която приключи без споразумение. Днес е Велики четвъртък, четвъртия ден от Страстната седмица и първият преди празника Възкресение Христово, в който според традицията се боядисват яйца. Велики четвъртък е свързан с Тайната вечера, когато е установено Тайнството на причастието. Повече за традициите на празника от отец Павел, архиерейски наместник на община Петрич. Здравейте на всички зрители на кабелна телевизия БАЦ и към всички православни християни, които живеят с вярата и обичат Господа нашего Исуса Христа. Цялата страстна седмица, в която се намираме ние, е време, в което ние изживяваме заедно с Христос Неговите страдания, Неговите бичувания, Неговите измъчвания, Неговото погребение, също казвам страданията и погребенията, и изживяваме всичко онези мигове, които са се случили по време на Неговото изпитание и разпятието на кръста. В Велики четвъртък, в който се намираме днес, се отслужва света Василева литургия, заедно с Великия Маслосвет, който се отслужва само веднъж, повелява църквата в годината, на Велики четвъртък. Това е за всеобща молитва за всички болни и страдащи, което се извършва само единствено в този ден, Велики четвъртък. През останалите дни Масосвета се извършва само на тежко болни и немощни хора, които не могат сами да дойдат в църквата, и затова отиваме ние свещениците при тях. Отслужва се също още вечерта. Та се започва служението, като се прочитат 12-те Евангелия в чест на Христовите страдания, или още се наричат страданията на Христос, с което ние и в точно определено време изнасяме разпятието в център на храма и по вярата на хората, които имат, оставят даровете си и вода за освещение, с която по-късно, като свърши в Велики петък, говорим, когато свърши богослужението, те си я взимат, за да занесат благодата от дома вкъщи. В Велики петък изнасяме плащеницата, която ознаменува погребението на Христос, и хората по вяра, казвам, по вяра и по убеждение, което имат, минават, което е останало по традиция ли да кажем, или как, под масата в чест, че хората все едно се доближават до гроба на Христос. И това, което ни прави по-близко до Него, и ако ние мислено се пренесем в онзи период, в който се е случвало това,
действително може да видим много скърбящи хора, особено Божията майка, която сама е изпитала тези страдания на единородният Божи син. В такива святи празници, вчерато сме на Велик ден, какво е вашето наблюдение? Хората връщат ли се към църквата, към вярата? Ставаме ли по-смирени в такива дни? Ами в тези дни, в които се намираме, все още дни на покаянието, моето наблюдение е, че хората не са загубвали вярата, те я носят в себе си. Някой трябва да я запалва само, че и това сме ние духовниците, които трябва да им го преподаваме и сами със собствен личен пример да им показваме какво е нужното за спасението на човешката душа. Питам ви не за друго, защото живееме в неспокойни времена и вярата е това, което хората преодолява трудностите в днешно време. Неспокойни времена аз не бих казал, защото ако имаш Христовия мир в себе си, нищо не може да ти попречи. Защото сам Господ е казал: елате всички отродени и обременени при мене и аз ще ви успокоя, защото игото ми е благо, времето ми е благо. Да пожелаете сега за празниците? Моите пожелания към всички християни и миряни е преди всичко да се покаят за своите грехове, да приемат смирението и да се окличат с онези добродетели, които Христос ни е оставил: мир, търпение, смирение, благост и кротост. Само това ще ни доведе действително да се докоснем до Христовия мир и до Него. Най-добрият български играч Григор Димитров изигра изключителен двубой и подчини майстора на червените кортове Фернандо Вердаско по пътя си към осмофиналите на тенис турнира от сериите ATP 500 в Барселона. След изненадващо отпадане на втория поставен Александър Зверев от Никола Жари, вчера следващото препятствие на Димитров в каталунската столица ще бъде именно чилиеца, който иначе е щастлив губещ от квалификациите. Срещу Вердаско Григор не бе перфектен, имаше някои моменти, в които се пропука и не бе пределно концентриран, но основно се държеше по прекрасен начин на корта и демонстрира всички качества на успешните играчи на клей. Търпение, страхотен блок ратури от Бехен, постепенно изградени атаки и солиден сервис позволиха на Димитров да наделее и да разколебае Вердаско. Невероятната му защита от основната линия в първия сет пък тотално изчерпа опциите на испанеца за противодействие, като в третия сет логиката възтържествува, след като във втория Григор изпусна момента да вземе предимство. Физиотерапевтът му Алгис Христов е неизменно до него и в Барселона, което означава, че дясното рамо продължава да притеснява целия щаб на българина, но пък с представянето си срещу Вердаско той продължи възходящата си линия в мачовете на клей този сезон. Ако победи и Жари, Григор ще защити 90-те си точки от миналата година, когато отпада на четвърфиналите от Пабло Кореньо Буста. В края на емисията ви напомняме, че тази вечер от 20 часа е предаването Гласът на Петрич. Тема на предаването е скандалът, който разтреса управляващите Апартамент Гейт. Това бе по-важното деня. Благодарим ви, че избрахте новините на телевизия БАЦ. От името на дежурния екип ви желаем спокойна вечер, госпожи и господа. Топло и главно слънчево ще бъде времето в почивните дни за Велик ден. През нощта ще бъде предимно ясно и почти тихо. Минималните температури ще са между 5 и 10 градуса. Ще духа слаб вятър предимно от югоизток. Ще е по-топло с максимални температури между 20 и 25 градуса. По-ниски ще останат по Черноморието до 17 градуса. Над планините ще е предимно слънчево, след обяд с купеста в отделни райони и купесто-дъждовна облачност, от която ще превали, възможно е и да прегърми. Вятъра ще е слаб до умерен от юг-югозапад. Максималната температура на височина 1200 метра ще е около 17 градуса, а на 2000 метра температурите ще бъдат до 10 градуса. В
петък ще преобладава слънчево време, следобед над Западна и Централна България с развитие на купеста и купесто-дъждовна облачност. На места в планинските райони там ще има краткотрайни превалявания, придружени с грамотевици. Повишението на температурите ще продължи и максималните ще са между 23 и 28 градуса, по-ниски по Черноморието, минималните ще са между 6 и 11 градуса. В събота, 27 април, над западната половина от страната, а при вечер и през нощта в неделя, ще се развива купеста и купесто-дъждовна облачност. Ще има краткотрайни на места главно Западна и Централна България и интензивни валежи, придружени с грамотевици и с временно усилване на вятъра. Възможни са градушки. Над Източна България през по-голямата част от деня в събота ще преобладава слънчево време, вятъра ще от юг и температурите ще са високи, докато в Западна с северо-западен вятър ще захладнее. На самия Великден, както и в понеделник, след него времето ще остане предимно слънчево. Максималните температури ще бъдат почти навсякъде над 20 градуса,